Господа на Музика. Може ли микрофона? Да го научим. Тази сутрин искам да споделя едно слово с вас, което Бог ми даде да размишлявам през последната седмица. И съм кръстил дървета в Божията градина. Когато кажем дървета в Божията градина, си представяме една красива градина с плодови дървета, изобрана, изкопана, без плевели и с много плодове. Докато стигнем до тази градина, ще изменим много голям етап, много голям път. И като започвам с Битие, първата глава, като прочетем от 1 до 3 стих. В началото Бог създаде небесата и земята. Затова започвам от самото начало, да видим отдалече как се случиха нещата. Защото Господ имаше план. И този план се осъществи. В началото Бог създаде небесата и земята. Тоест, земята беше пуста и неустроена и тъмнина беше върху бездната. И Дух Божий се носеше над водите. И Бог каза да бъде светлина и стана светлина. В това начало на сътворението виждаме три основни неща. В първи стих земята, във втори стих водата и в трети стих светлината. Тоест, тези три компонента са основата на живота. Без тези три компонента живот няма. Когато Господ започна да прави нещата, той започна от нулата. От земята, от водата и светлината. Защото знаеше, че всяко едно следващо нещо, което той ще направи, има нужда от тези три неща. И те са неразривно свързани. Не могат да се разделят едно от друго. Защото ако се разделят едно от друго, то няма да функционират правилно. Ако имаме вода и земя, какво ще се получи? Ще получи едно блато. Когато няма светлина, се получава едно блато. Ако имаме другите компоненти, слънце и земя, се получи една пустиня. Суха земя, в която дори каквото да засеем, няма да поним. Ако имаме вода и слънце, без земя ще имаме една неплодородна среда. Когато нямаме земя, няма какво да засеем. И последователността на сътворението, всяко едно следващо, зависеше от предходното. Земята, слънцето и водата бяха основата на всичко. Всяко следващо беше градеж. Нека да отворим 2 Петро, 3 глава, 8 стих. Но това да не бъде скрито от вас, възлюбени, че за Господ един ден е 1000 години и 1000 години като един ден. Тоест виждаме, че когато Господ създаваше земята, небесата, светлината, за него нямаше абсолютно никакви ограничения. Един ден беше като 1000 години, т.е. той има способността един ден да го разпъне, този ден да бъде като 1000 години. Има способността 1000 години да ги събере в един ден. Или тъй наречения размер на време е 1000. Ако се спомняме на времето в училищата, имаше едни огромни карти, 2 на 4 метра по география. В долният ъгъл, десен, ми правеше впечатление, че пише примерно 1 милион, 1 към милион.
Тоест, картата е до така степен свита, че е 1 милионна част от реалния размер. По същия начин Господ, за него нямаше ограничение. 1000 години може да ги направи като един ден. Сега, в принцип, часовните са така направени 24 часа, но една обиколка, която Земята прави по областта си, е 23 часа и 58 минути. Тоест 2 минути трупа за всеки един ден. И за да може човечеството тези 2 минути да ги употреби по някакъв начин, на всяка 4-та година е високосна. В 2 месеца има още един ден допълнително. Казах ви, това беше основата. Земята, водата и светлината. И когато четем ден първи, ден втори, ден трети, това е определен период от време. Това не е точно един ден. Може да бъде един ден, обаче може да бъде 1000 години. И зависи как Господ направи нещата, според Негово усмотрение. След основата, Той направи растенията в третия ден. Защо направи растенията в третия ден? Защото следващото беше животните. Животните, освен че имат нужда от растенията, имат нужда от кислород. Тоест, растенията бяха нужни, защото, както знаем и сме учили, растенията поемат въглероден двуокис и отделят кислород, който е нужен за следващия етап. И когато кажем, че това се даде на третия ден, това е един период, примерно 1000 години, може и повече. За да има кислород, следващия ден бяха създадени животните и в последния ден човек. Във въздуха, който дишаме, има 70% азот, 20% кислород и 10% други химични елементи. Това малко количество кислород, 20%, е достатъчно да поддържа живота в нас. Но както знаем, че кислородът е корозивен, това, което ни помага да живеем, това нещо ни убива. Защото се получава, когато човек диша кислород, ако сме чували, получава оксидативен стрес в тялото. Точно този оксидативен стрес кара клетките да умират. Но Господ е направил така човека, че той се регенерира. Като си говорим от началото до сега, сигурно в 100 мозъчни клетки са умрели и 100 мозъчни клетки са възстановили. Ако в тези 100 мозъчни клетки е имало някаква информация запаметена, тя просто е изгубена. И това е способността на човек да забрави. Ако някой се чуди защо забравим, това е причината. Нека да видим как Библията прави тази съпоставка между човека и растенията. Да отворим Еремия 17 глава, 7 и 8 стих. Благословен да бъде онзи, който уповава на Господа и Господ е негово упование. Ще бъде като дърво насадено при потоци води, което пуска корените си при потока и няма да види когато дойде пек, листта му ще зеленее и няма да се успокои година на суша и няма да пресъхне и да дава плод. Много странен на превода. Моята Библия се взема напечено. Така ще бъде като дърво посадено при много води. И което пуска корените при потока и няма да види, когато дойде пек. Листата му ще зеленее и няма да се успокои. Тоест, какво виждаме тук? Една съпоставка, която Библията прави, че човек е като дърво, което Бог посажда, Бог полива, обработва, за да дава плод.
представлява дърво не по форма, а по същност. Защото това, което се нуждаеха растените, дървета, се нуждае човека. Знаем, че дървото има нужда от земя, вода и светлина, което е основното на живота, казахме. Ако интерпретираме нещата по този начин, какво представлява земята за човека? То представлява местната църква, в която човек се засажда, служи, расте духовно и в последния етап да дава плод. И когато всеки се засади в местната църква, стават много дървета, да се каже. И става като гора. И когато дойдат бурите, когато дойдат изпитанията, знаем една гора, когато има силен вятър, тя устоява. Защото са много дървета, които са пуснали корен. Така и човека, така и християнин. Когато пусне корен в местната църква и започне да служи, каквито и бурите дойдат, той ще устои. Той ще намери подкрепа, той ще намери сили да остане и да служи на Бога. Обаче, когато човека не е вкоренен в църквата, няма да намери тази духовна подкрепа. И когато не намери тази духовна подкрепа, обстоятелството на живота, ще го изслушат. А когато едно дърво изсъхне, той спира да дава плод. А целта на човека, който е засаден на Божията нива, е да дава плод. Първият компонент, казахме, беше почвата, земята, в която християнин е коренен. Вторият компонент за духовен растеж е водата. Искам да отворим Йоанн 4 глава, 14 стих. Там е една история, всички сме чували за Христос и самарянката. И в самия разговор Христос казва: и ако пие от водата, която аз ще му дам, няма да житне до века, а водата, която ще му дам, ще стане в него извор на живот. Извор на вода, която извира за вечен живот. Тоест, втория компонент, след като сме се посетили в църква и служим, е напояването. И когато Христос чрез Святия Дух ни даде тази жива вода, тя става извор на живота в нас. Затова я казвам, ще бъде посъден при потоците. Защото започва да черпи своите сокове от източника, от Христос. Ако едно дърво не поема тези жизнени сокове, той започва да изсъхва. Също нещо е с християнина. Ако той не е посян в църква, не се храни в църква духовно, той започва да изсъхва. В един момент става сухар. Какво означава сухар? Почва да мрънка, почва да недоволства, почва да се дразни от всичко. Това може да разберем, че този човек не се храни в църква. Той не е пуснал дълбоки корени в местната църква. Третият компонент в основата на живота е светлината, както казах. Първо Йоанн, първата глава, 5 стих. За известията, което чухме от него, известяваме на вас, е това, че Бог е светлина. В него няма никаква тъмнина. То е светлината, която ние получаваме от Бога. Това е най-чистата светлина, най-чистата храна за едно растение, за един християнин, който е посветен и в църква. Знаем, че при растенията е нужна тази светлина, за да има фотосинтеза. От гръцката дума фото означава светлина и синтез – свързване. Тоест тази светлина и растението, те се свързват, те стават едно. За да може да протича различни процеси. Без светлината на Бога няма освещение. Няма как
човека да се освети, християнин да бъде осветен. Псалом 1, 3 стих. Той ще бъде като дърво посадено при потоци води, който дава плода си на времето си и чието лист ни повярва и всичко, което върши, ще не успява. Ще дава плода си на времето. Какво означава това? Какво означава да дава плод? Означава праведни дела. Плодът от праведните дела. На друго място в Словото пише: плодовете ще ги познаете. Делата ще ги познаете. Дали това дърво е добро и дава добри плодове, или е лошо и дава лоши плодове, както казва Библията. Апостол Павел в посланието към римляните каза, че езичниците са като дива маслина, която се присъди на битумната маслина. Това означава, какво означава дивата маслина? Това са езичниците. Битумната беше Израел, а корена на маслината е Христовото учение. И когато човек се вкорени, той започва да пие жизнените сокове и да се развива. Спомням се една история. Родителите ми живеят на село и една година бях отишъл да се видим. В двора имаше една дюля. Много стара дюля, защото аз още от дете я помня. И приближи се от тази дюля и това, което ми направи впечатление, че от един край на дюлята правеше дюля, а в другия край на дюлята имаше круши. И аз викам, това нещо тук се случва. Отидах при баща ми, го питам така и така. Тая дюля какъв зор е видяла, че започна да ражда круши. Така, той се засмя, човек и каза, а шладисах я. Тоест, той взел клонче, присадил круша и я шладисал на дюлята. И започна да му обяснява как се шладисат те на тази. И трябва винаги да е семково със семково, костилково с костилково. Тогава може да... И както апостол Павел каза, вие се присъдихте, а шладисахте се от дива маслина на питомна. Знаем, че дивите плодове са много малки. Но култивираните плодове са огромни. 3 пъти, 4 пъти даже по-големи. И ние се присъдихме на тази питомна маслина, за да даваме изобилен плод за Бога. Това беше целта. Чисто лист ни повярва. Какво означава чисто лист ни повярва? Листата са символ на духовен растеж. Ако листата ни повярва, това означава, че човек расте и се развива. Тоест духовният растеж е постоянен. Има духовна фотосинтеза. Казваме фото светлина и синтез, свързване на светлината с растението. Всички знаем, че чрез растението, и сме го учили това нещо, растението поема чрез листата въглероден двуокис, превръща го чрез самия синтез на въглехидрат и оттам на фруктоза. Тоест, поради този синтез, плодът е сладък. Имаме два етапа: вкореняване, в което растението поема соковете, за да може плодът да става по-голям и по-голям. И второто е синтез чрез светлината, чрез светлостта на Бога. Човека получава този духовен растеж. Първо е духовният растеж, после е плодът, т.е. първо са листата, след това са делата. Аз не съм виждал дърво, което дава плод и след това да изникнат листа. Винаги първо е листото. Винаги първо е духовният растеж.
Защото няма ли духовен растеж, няма плод. Да преуспява. Какво означава да преуспява? Не просто да успява, а да преуспява. Това е като не изобилие, а преизобилие. Ще преуспява във всичко, което се захване. Бог ще му помага. Това, когато човек се храни с духовната храна, когато е вкоренен в местната църква, и ще има винаги успехи. Не само физическата храна. Ако се храни само с физическата храна, стане като мен, здрав като вик и почти толкова умен. Шегувам се. Има една история в Библията. Тя се намира в Евангелие на Лука, 13 глава, 6-9 стих. Каза тая притча на някой си имаше на лозето си посадена смокиня. И той да търси плод на нея, но не намери. И каза му Лозаря, ето 3 години откакто идвам да търся плод на тази смокиня, но не намирам. Отсечи я, защото изтощава земята. А той в отговор му каза: Господари, оставя и това лято да разкопая около нея, да насипя тор. И ако след това даде плод, добре, ако не ще я отсечеш. Виждаме една история, в която Господаря е Господ Бог. Лозаря е Исус Христос. А смокинята е човек, християнин. Историята ни казва, че тази смокиня от 3 години не дава плод. Започваме да се чудим защо. Първото нещо, което е, тази смокиня ни черпи жизнените сокове. Ако интерпретираме нещата, означава, че християнин не участва в живота на църквата. Тоест колективният дух. Колективният дух на църквата е ангела на църква Света Троица в Хаско. Спомняме си, в Откровение пише до ангела на Филаделфийската църква пише. До ангела на Смиренската църква пише. Тоест, ангела на тези църкви, както и на всяка една, е колективният дух. И тази смокиня, този човек не е участвал в живота на църквата, не се храни от жизнените сокове и спира да дава плод. 8 стих. И Лозар Исус Христос какво каза? Господари, оставя в това лято, докато разкопая уния и да насипя тор. Тоест, когато един човек спре да дава плод, има причина. И тогава Лозарят Христос ще дойде, ще разкопае, ще обработи, ще подхрани почвата, за да може този човек да започне да дава плод. Дори и да не дава плод 3 години, Бог дава шанс. И през цялото време Бог наблюдава всеки един от нас и дава шанс. 9 стих. И ако след това даде плод, добре, ако ли не, ще я отсечеш. Тоест Лозаря казва на Господаря, Господ Бог. Защото само Господ Бог може да отсича, само Той може да сади, само Той може да изкоренява. Лозаря на това место, за да подхрани, за да помогне, за да може нещата да се движат. За жалост, Библията ни казва как завършва тази история. Но има една друга история, подобна, която може би ще ни каже какво се случва.
Нека да отворим Матей 21 глава, 18 и 19 стих. На сутринта, когато се връщаше от града в гладня, и когато видя една смокиня край пътя, дойде при нея, но не намери нищо на нея, освен само листа. И каза, да няма вече плод от тебе до века, и смокинята веднага изсъхна. Възможно е това да е продължението на първата история. Това е история, когато Христос отиваше в Иерусалим с учениците. Отиваше, проповядваше, вечерта се връщаше в Витания. На други ден пак отиваше в Иерусалим, проповядваше, пак се връщаше. В друга Евангелие се казва, на другия ден, когато учениците отиваха пак, видяха, че ги съхнало. Когато едно дърво изсъхне, първото нещо, което се случва, е да окарат листата. Листата са символ на духовния живот. А когато листата окапят, това означава, че това растение, този човек не се храни духовно. Кога човек спира да се храни духовно? Една от причината е, когато има интерес към светските неща, когато интересът към светските неща е по-голям от духовния живот на църква. За жалост понякога е така. Но това, което може да се случва с всеки един от нас, е, че в един даден момент, в който не очакваме, Господаря може да дойде. Той ще различи листата, ще примахне клоните, за да търси плод. И всеки може да се отговори на този въпрос. Давам плод, дали имам плод. Господаря като дойде, какво се случва? В първата притча се казва, ако има плод, добре, остави. На втората притча се казва, че не намери плод. И това казва да няма плод от тебе до века. Какво се случва, когато едно дърво изсъхне? Листата окапват, спира духовната фотосинтеза. Какво означава духовна фотосинтеза? Това е общението със Святия Дух. Защото Господ е светлина. И чрез Святия Дух общува с нас. И започва да има интерес към други неща. А към духовния живот интересен някой приоритет. Започва малко по малко с този свят да завладява човек. И човека, това растение, което вече няма листа, започва да е съхне. Обиква света повече, отколкото живота в църквата. Защо се случва така? Какво точно има в света? Има много различни неща, които тук ги няма. Света има повече лайкове. Света има повече емоции. Света има повече овации. Повече бляскани неща. Света има потупване по раното, което е манипулация. Но всичко това е само сиренцето в капана. И когато този човек спира да се храни и не е посаден в местната църква, не е пуснал дълбоко корен да се напоява,
капана Щрак. Матей 6 глава, 24 стих. Никой не може да служи на двама господари, защото или ще намрази единия и ще обикне другия, или към единия ще се привържи, а другия ще презира. Не можете да служите на Бога и на мамона. Човек е един. Няма как да се разсече на две и единия край да му е в света, другия в църквата. Защото се казва, единия ще презри и към другия ще се привържи. Наистина трябва да внимаваме кого се привързваме. Защото привържем се към едно от двете неща, другото със сигурност започва да избледнява. И започва охлаждане, хладняване, процес на охладняване, малко, без да се усети, ден след ден. Днеска не ми се ходи на църква, уморен съм. Днеска не ми се служи. По-добре да отида на кафе с приятели, по-добре да отида на кино или където и да е там. Започва процес на охладняване, който малко кара самото дърво, човека да изсъхва. Започне този процес, това означава, че капана Щрак му облича. В друго слово в Библията, мисля, че на апостол Павел, който казва, приятелството със света е вражда против Бога. И както този стих го потвърждава, не може да човек да служи на двама господари. Няма как да стане. И ще завърша с няколко стихове. Галатяни 6 глава, 7 и 8 стих. Не се лъжете, Бог не е за подиграване. Не е каквото посред човек, това ще пожънча. Всеки един ден ние имаме нашите дела. Това е вид сеене, което ние сеем. И ако ние сеем в неправилната почва на света, то ще пожънем лоши плодове. Ако ние сеем в църква духовно, ние ще жънем духовни плодове. И за това се казва, Господ не е за подиграване. Не може да сеем в света, пък да жънем в църква. Или да сеем в църква, пък да жънем в света. Няма какво да стане. Това са две различни неща, като вода и вода. Те никой не може да се смесят. Затова човек трябва да се посее в местната църква, за да може да пие тия Божии сокове, да се развива духовно, да израства и да дава плодове. Когато един ден Господаря дойде, да намери плод, изобилен. Искам заключителните думи да не са мои, а да са на Бога. Искам да прочетем Псалм, първи пак, от 1 до 3 стих. Блажен човекът, който не ходи по съвета на безбожните, нито стои в пътя на грешните, нито седи в седалищата на пресмевателите. Наградата му е закон, наславата му е закон на Господа и върху него е закон да размишлява ден и нощ. Той ще бъде като дърво посадено при потоци води, който дава плода си на времето си и чието лист ни погайва. И всичко, което върши, ще преуспява. Нека Господа на Господа. Боже, да благодарим тази посвяти правилно. И на база на тази проповед, Господи, аз те моля, Ти да посееш, Господи, тези правилни семена в нас, Господи, да даваме плод, Господи, святи правилно. И нека, ако нещо ни пречи да се посеем в местната църква, Господи, да пуснем дълбоко корено, за да можем да бъдем служители одобрени от Тебе, Господи. Аз Ти моля тези неща
които ни пречат да ги премахнеш. Да. Нека да бъдем като плодоносни дървета, посадени при потоците Ти, Господи. И да даваме този духовен плод, ако свети прави. И както се казва Словото Ти, да изработваме плодове, достойни за покаяние. В името на Исус Христос, моля Те да ни благословиш, да бъде с нас. Амин.